Очитуване гледачи на СКАТ телевизија, добар ден. Повторно сме заедно, повторно со вас е вашиот гост, водещ од Скопје, Младен Србиновски. Ќе зборуваме повторно за Македонија во нашето предавање Облаче или бјало, предавање което не зближва за разлика од македонизмот, официјалната политика во Македонија, којато не разделва на секој начин. Меѓутоа, немојте да го исклучувате вашиот телевизор, имаме сјаен гостин, човек кој целиот живот го има посветено за зближување на Македонија и Българија и имал разни функции во Българија, а беше и неколку години наш сограѓанин, живееше со нас заедно во Скопје, беше првиот директор на Българскиот културен центар во Скопје, господин Спас Ташев. Господине Ташев, ви посакувам добродојдовте во нашето студио. Се надам дека се чувствувате пријатно. Ние сме пријатели и имаме за што да зборуваме. И аз благодаря за поканата и много се радвам, че ще можем да споделим своите впечатления и виждания за бъдещето на Македония и за отношението между двете държави. Да, убаво рековте, за бъдещето пред се, за бъдещето. Тоа малку е темно, не ни е баш најубаво, но такво е какво е. Ами има тунел, нашата функция е да направим в тунела да има светлина, така че за това работим. Да, знам дека сте работеле многу. Ете, в Скопје бевме прилично често се дружевме, бевте првиот директор на Българскиот културен центар. Но прво прашање што им го поставувам на сите гости. А знам дека ќе набавам со вас многу убав разговор. Ќе имаме одлично предавање. Што мислите за оваа идеја на редакторите на Облаче или бјало и на СКАТ телевизија, гост водещ да има од Македонија, којто говори на македонски, а гостите си говорат на стандардниот български? Ами, идеята е отлична. Още повече, че през 1944 година бе направен един опит за разделяне на българският език на източни, на западни говори. Явно е дошло времето да се търси някакъв път за сближаване на говорите в България с българските наречия край Вардар. Именно поради тази причина е много добре в едно такова студио да се смесват тези два вида говори, за да могат слушателите и зрителите в Република България да чуят как звучи български език край Вардар. А аз се надявам, че през интернет, а може би и през сателит, това предаване ще се гледа и от нашите сънародници в Република Македония и те така ще могат да чуят едно автентично звучение на литературният български език. Така ще има едно сближаване, едно взаимно опознаване, а именно това е пътя за отваряне на общуването между обикновените хора от двете страни на граница. Това е начало за едно повързване на двете страни, нали? Аз мисля, че това е един много сериозен пробив и ако се работи в тази насока, може да очакваме добри резултати, така че идеята ви е похвална. Ние можем да зборуваме и за много други идеи. Вие вероятно и ќе ни кажете и разни размислувања за тоа сближување. Ме интересира, когато ве поставиха за директор на Българскиот културен центар. Што знаевте за Македонија? Ами, всъщност е много трудно в рамките на няколко минути да кажа какво съм знал за Македония. Повече емотивно, ако може. Вие казахте, че се занимавам повече от 20 години с македонския въпрос. Това е самата истина, всъщност не 20-25. Зората на моето запознаване с Македония бяха моите ученически години, 84-та, 3-та. Тогава, водени от чисто патриотични български подбуди, като ученици бяхме направили една тайна организация, която имаше за цел да купува българска литература и да изпраща в Македония. Тези наши патриотични действия не бяха погледнати с добро око от тогавашната българска комунистическа власт. Бяхме арестувани. Аз 3-4 години имах огромни проблеми, но от тогава започнах да навлизам все по-дълбоко и по-дълбоко в проблематиката и разбрах, че всъщност, за да се работи по македонския въпрос, трябва да има разбиране и в България. Битката за Македония ще бъде безуспешна, ако в България няма виждане, няма яснота по отношение на това какво трябва да се направи в Македония. Безспорен факт е, че именно в България хилядите македонски бежанци са търсили спасение. Мога да посоча революционери, които са идвали в България, търсили са помощ от българските политици. Така че разковничето за бъдещето сближаване между България и Македония, според мен, е в България. И от тук трябва да тръгнат инициативите. И като говорим за инициативи, аз си спомням зората на българската демокрация. Имаше една много добра идея, да кажем, пристанище Бургас да бъде дадена част от неговата зона, като свободна зона на Македония, за да може тя там да прави своя внос и износ. Ако ние бяхме направили един транспортен коридор и Македония ползваше пристанище Бургас, т.е. когато между двете държави има чисто икономически интерес,
аз съм дълбоко убеден, че Македония би се замислила преди да започне да лансира отделни Но добро, таа се замислува сега и дали да влезе во Белене со некаков мал процент, иако ќе има големи повластици, ќе има ток електричен многу поевтин, но тие се уште размислуваат. Ами, значи като говорим за бъдещето, искам да дам един пример. Например, вече от няколко години ние имаме факта независима косовска държава, а пред Албания предстои, да кажем, членството в Европейския съюз. Пред Косово, поне на този етап, такива перспективи няма. Тоест очаква се едно разделяне между албанците в Косово и албанците в Албания. Албания много сериозно мисли в перспектива по отношение на тази проблематика и в момента тя предоставя едно от своите албански пристанища на Косово и изгражда транспортен коридор, за да може, когато Албания стане член на Европейския съюз, Косово да има икономически излъз на открито море и да може да развива стопанска дейност. Ето това е пътя. Значи ние чрез едни добри послания трябва да отворим пътя на Македония към България. Аз мисля, че ако намерим верния тон, може да очакваме добри резултати. Често пъти сме допускали грешки, признавам го от страна на българските ръководители. Например, през 1991 година, когато признахме Македония, според мен повдигането на въпроса за това дали признаваме езика и нацията беше излишно. Това провокира езиковия спор. Според мен, ако бяхме започнали да общуваме активно, този, който е българин, ще бъде българин, а чрез диспут ние няма да убедим тези хора, които чувстват македонци, да бъдат българи, но по-скоро общувайки, те ще видят близостта помежду ни. И аз съм видял, имам много такива примери, които могат да посоча хора, които са били възпитани в училищата като македонци, запознавайки се с българската култура и език, постепенно станаха добри българи и в момента са добри български патриоти. Според мен това е пътя на успеха. Добро. Колко българите тука, обичниот гражданин, знае за Македонија и за низините вътрешни проблеми? Не бих казал, че знаят много, защото от една страна българското общество е обременено исторически с темата Македония. Безспорен факт е, че тук една огромна част от населението в България има потомци, които са преселници от Македония. Знаем изказването на бившият български президент Петър Стоянов, че Македония е най-романтичната част от българската история. Това е така. Но освен романтика, трябва да има и прагматизъм. Според мен проблема е в прагматизма. Той отсъства в повечето български политици през тези вече 20 години, както има независима македонска държава. И липсата на прагматизъм, естествено, вече води до тези печални резултати, на които сме свидетели днес. Вие сте прав. Това е политика, която, за да има такъв резултат, трябва да има двама души, които правят тази политика. Отчасти заслугата и на Македония, за да постигнем тези резултати. Но пак да се върнем към миналото. Например, един от авторите на така наречената енциклопедия двутомна за Македония, Стоян Ристевски. Мога да кажа, например, че тук в България никой не знае миналото на Стоян Ристевски, а Стоян Ристевски през 1945-1946 година е добър българин. Той създава една нелегална организация и разпространяват позиви, листовки. Аз имам копия от един от тези позиви, където пише "Ставай младеж на Македония, следвай пътя на Ванчо Михайлов". По-българско послание от това няма. Той, влизайки в затвора, бива пречупен и ние виждаме днес как той се превръща в един от основните стожери на македонизма. Но ако ние познаваме неговото минало, можем да намерим пътя към този човек, да му кажем: да, ние разбираме тежкият път, през който ти си минал, има грешка, има прошка, България ти подава ръка, ето така можем да вървим напред. Все още ние не сме намерили този тон, с който да общуваме, за да постигнем... Европа, вероятно, е вистинскиот тон. Македонија има големи затрудненија, може би и ова правителство неќе да влезе во Европа, но какви се обичните хора со кои вие сте общувале? Се плашаат, имаат некакви кочници кон Българија, кон българските луѓе. Што мислите? Нека преди да кажа за обичните хора, да кажа за дипломатите, тъй като аз 4 години имах щастието да живея в Македония. Бях директор и основател на Българският културен център. И като такъв контактувах с моите колеги, културни аташети и директори на Френския културен център, но и с други дипломати от другите посолства. Трябва да кажа, че въпреки декларативността на македонските политици, че те желаят членство в Европейския съюз и НАТО, накрая, поне допреди една година, това беше констатацията на чуждите дипломати, бе, че Македония реално не желая да стане член на Европейския съюз
и на НАТО. Именно поради тази причина тя измисля различни пречки, само и само за да спъва процеса на диалог, било с Гърция, било с България, и с Сърбия имаше такива конфликти. И на всички ясно, че докато има нерешени проблеми, естествено, вратите за Европейския съюз ще бъдат затворени. Но не бих казал, че обикновените хора са заразени от подобно отношение към България или към която и да било друга балканска страна. Трябва да кажа, че през този период от 4 години, в който живях в Македония, аз съм един от малкото служители в българското посолство, които не спяха в посолския комплекс, а в квартира, наета на свободни начала. Така че изцяло кръгът, с който общувах, бяха местни граждани. За тези 4 години аз никога не съм имал проблеми. Разбира се, имало някой път опит за провокации, но провокации има къде ли не. Като цяло хората бяха много добронамерени, търсиха контакт с България, имаха потребност от българска култура и много пъти се изразявали съжаление, че да кажем български вестници, българска телевизия, а вече и българско радио не може да бъде чуто покрай Скопие. Имаме Ташев, изгледа гледачи на линија, иако телефоните да ги објавиме, ги напишаа многу добро. Дали имаме гледач на линија? Да. Повелете? Здравейте. Здравейте. За какво точно става въпрос? Да. Ало? Да, повелете. Ајде. Изгледа ништо. Ташев, тогаш да продолжиме. Дали ја знаат нашава работа, македонската работа, тие дипломати со кои вие контактиравте? Тоа ми не треба да спомнувате имиња, баш ме интересира како тие ја знаат нашава тема и како ја обсервираат, според вас. Мога да кажа, че някои дипломати знаят. В началото на моя мандат в Македония възникна един така лек дипломатически конфликт между Франция и Македония. Точно тогава в Скопие беше един френски професор-езиковед, който представяше различните албански говори. И на въпрос на местен македонски журналист, каква е разликата между наречието на гега и тоска в албански език, френският професор беше много откровен и каза, ами каквата е разликата между българския и македонския, такава е разликата между гега и тоска, но това се нарече на албански език. Трябва да кажа, че имаше няколко седмици подред писания срещу Франция. Дори имаше един парк на франкофонията в Скопие, част от поставените там произведения на изкуството бяха изрисувани, но като цяло нещата върват. И в този дух трябва да кажа, че когато се запознавах с един чужд дипломат, когато ми представи своята визитна картичка, написана на македонски, човекът ми се извини и ми каза буквално следното: извинявам се, че е на развален български, но такива са реалностите. Така че знаят нещата. Разбира се, ние трябва да бъдем по-прагматични. Не трябва да искаме на всяка цена всеки да знае българската позиция. Според мен ние трябва да търсим прагматичния подход, когато говорим за сближаване между Македония и България. И пак ще се върна към албанците, тъй като мисля, че те много умело успяват да прокарат своите концепции пред света. Например, в момента албанските лидери на Балканите, без значение дали са Албания, Косово или Западна Македония, навсякъде говорят, че те представляват един огромен пазар за развитие на телекомуникациите. Тоест не само Албания с нейното население от 4 милиона, но 2 милиона на Косово, над 600 хиляди албанци в Македония. Това вече създава нови реалности на Балканите. И аз мисля, че в тази насока и ние трябва да представяме сближаването между България и Македония, създаването на един по-разширен пазар, т.е. да има по-голям интерес на инвеститори. Ако ние успеем да намерим наши партньори на Запад, тогава по-летно ще върват нещата и в Македония. Добро, не се најдоа такви инвеститори и средства за таа пруга, што е толку нормално, па до Сибир да беше Транссибирска железница, ќе се направеше. Еден нормален коридор меѓу две морета. Значи има оценки в проекта от страна на България. Има различни оценки за това какви ще бъдат финансовите разходи. Българската оценка е, че ще бъде, да кажем, 60% по-евтино, отколкото Македония представя своите разходи за изграждането на коридор номер 8. Но ако вие може би се сещате, че в Македония поне 3 различни премиери са правили